И здравейте, аз съм Waterboy 98. Това е първият ми клип и сега ще правя на няколко игри геймплея. Така. Започваме от тази. Съм така на тъпа нещастна игра. Се бусна един път и чу. О, Така. Няма тук. Папа. Добре. Някой ме измери по скайпа. По скрито. Охо. Окей, добре, се върна след малко. Аре. И ето ни тук пак са в Шрек. Бият болейте с нас. Нали бе? Yep. Добре. Сега минаваме тук. Дърваме Това се... Чакай, аз мисля да започвам. Fuck you, бе! Паднах, бе! Паднах и умрях като кучи, бе! Кучи на гъс. На гъс, на кучи, на гъс. Кучи на гъс, кучи. Добре, разбрахме. Кой не е разбрал, бе? Който не разбере. Аре, бе, добре, тъп клип пак. Не за това клипа, за клип на Шрек. Добре. Ай, пък, умрях ли? Умрях? Добре. Ще умирам ли? О, гъбе, знаеш какво направих? Пак умрях. Пак и... Чакай, аз мисля да направя един няколко минутен клип. Стали. Добре, чакай малко само. Добре, пак ли умрях, а? Умрях ли? Сега ще го мина и... се насъбра, бе. Нищо няма да направя, знаеш що, бе? Защото е тъпо, е. Еба ти тъпото. Умирам ли? Умирам на Шрек, човек. На Шрек. Добре. Фък. Пак умрях. Абе, ще видите в другия клип. Аре, чао. И здрасти, пак съм тук. Кой ми се махаш, а? Дайте, като я прави клип в клип. Давайте. Да. Играте ли на сега? Ами лаго като гъс. Не лага като на гъш. На гъш как така, Марк. Мале, как ма кюна? Бати, днеска само умирам, бе, човек. Нали? Умря в истинския живот. Топа. Бажо, там не съм стигнал. Ага, това е много тъпо сервер и чакай. Ще спра клипа, за да даме редакция. Спаун левел е, бетле. Аре, бе. Умра пак, аз ви казвам. Ще се китнеш. Ще се насера. Аре, бе, насрано копеле. Добре. Копелен. Тука. И утре бой. Копеленце. Да, той е подя. Айде, мри, бе. Камикадзета. Се гърмите там, че останахме много малко отзад. Фъл, ако става, бе. Аре, протата. Ти не стройка. Ай, поинг. О, гъе, не това е, да. Ще избираме ли? Аре, мри. Ама га, ти не стройки си. Аре, мри. Оф! Няма да ме мреш. Добре, бати гадния оф. Хора, знаете ли какво? Няма да спирам клип още. Всяко умре, това ще ви бъде спирам вече. Където са ми 3? Аре, мрие. Аре, бам. И бам, вече няма папагали, Кет. Аре, О, е! Аре, аз също съм камикадзе, бе. Камикадзе. Добре, нещо. Цакне на стройките. Ай, мрете, копеленца. Няма да му цели, че е пролъв. Point. Трябва да го виж този клип. Направо съм се насрал. На едно живот съм и бягам.
Сега ще се видим в другото. Здравейте, сега сме на Killing Floor. Killing Floor. Почваме да пепим боб. Аре, не се пени. Бъ! Аз. Омага зомби гол, чисто гол, погащи, пишка отрязана ръка. Даже не каза кой съм аз. Да, аз кой е, нали в първия клип го каза това. То това е такова е. Поредица, където са... О, гъп. Печет. Тука не умирам, бе, братлета. Няма да умря. Shop is open, boys. Come get me. Да, че. Добре, се правим бъхъп на това. Съвсем се отваря вратата. Ако не знаете. То кой няма знае, то ти го казва. Който не знае гей. Който не знае гей и няма да се извинявам. Това е ужас. Аз не знае. Ще е ужас. Нямам ключ. Чакам какво. Знаеш какво? Ядеш сега или гориш и престиш? Не. Това се подавам. Тя изнесах един дет, не знам даже пристрелям аз. Човек, мога да дам надолу нагоре, бе. Отгоре. Кейбон. Look down. Долу е, човек, искам долу е. Абе, це малко. Тия са бати гейчета. Сега тук ще ги оправя тези зомби. 3, 2, 1. Убият ли му спирам? Не They're guns, убия. boys. You know what to do with them. Гей! Гей на първа линия! Сети. Видях грозната физиономия в зомби, човек. Пред мен. Килнах някакво скетчът и с скетчът килниш някой и той се изкопира някакво. Едно зомби пред мен. Грозно си се заби. Не знам кой се преживява. Къде видя малко. Бати. Знаете ли какво? Това го правя за вас. Нечко ядете сега да видиш. Аре. Пестиш. Мога той го кинал с ножка. Тук съм ганен, той го кинал с ножка. Браво те. Ладно, сериозно. Добре, искам да играя. И да. После гръмна за стадион Георги Аспарухов. Така. Аре, чао. И здравейте, върнахме се тук при стадион Георги Аспарухов и сега почваме да играем Мата Коден. Манчестър Сити са някакви четвърти слушани. Значи първата дъвка за нас. Тъч е ясно говоря, който е. Трябва да бъдеш какви това. Сури. Аре, не сега, трета точка. Стадион Георги Аспарухов, наречен номер 5. Вземете топката на тоя... Арсенал му е. Добре, трябва да целя матч. Стадион Георги Аспарухов е
позиция, хвърляне, няма успях. Така, все пак лески още Нещо тук с климак се виждам, тук като не съм си оправил настройките, а? Е, брауна, те. Аз тук имам 0 за стрим, един човек, бе. Може и да ни чувате, гледачето, да сте самоувеличен. Слуша групата на Майкъл Клиер. О, какъв невероятен гол на Давид. О, да се разнася на нас. Слава. Той точно в този момент беше на място, където да лите топката и да вкара точния гол. Той вика топката, отблъскате вратаря, Давид Слава рита и гол. Идеален гол за Манчестър Сити. Побеждат с 1-0 в 8-та минута. Точно така, браво. Не знам защо говоря така, но вече съм Георги Аспарухов.com.bg. Добре. Георги Аспарухов.com.bg, какво правиш? Еми, Дома за Хулио. терен огащите и не мога да ги издигнем, защото са много ливади. Значи, има вип, Така, той ще му взема топката, защото не е достоен за нея. Ето така, както сега направи фал или я изкара съд. По-точно направи фал, сега ще му взема топката, защото той не е достоен за нея. Ти пък знаеш, че не е достоен. Еми, защото... Още Няма да ме дадат. Няма да стана. Добре, скубно преди. Имаш ли засада, какво са прави? Знаете ли какво ще вкарам още един гол и се изключвам от FIFA.com.bg. О, хечот, хеш. И ме кефи повече FIFA 2012, защото тя е много по-готина, колкото FIFA 2013. Не знам защо FIFA 2013 е много графика, но FIFA 2012 е пати готината игричка. Направо foul.com, но няма foul.com. Окей, това. Защото му тек топката, така, запъсваме напред, бутаме се, този, той искаше да плахне патката, но не стана. Пак минаваме през тоя, той не взима топката, защото е потеряк. Този пак не взима топката, защото не ми се играе като хората. Сега няма да позволим да вкара гол на Серион Георги Аспарухов, защото те са така начина. Май ще направя смяна, защото са тъпи, аре бе, вземи от топката. Така както започват, FIFA 2012 по-яко от FIFA 2013. Не съм интересен, знам, но съм интересен, знам. Не знам защо го казах, но искам да се правя резултат. Не искам, но съм такъв. Макар че няма да вкарам гол, защото той победа. Бяга. Бати.